Реших, че мога и сама. Но дълго време това, че аз не си харесвах дизайните, ме спираше да публикувам регулярно. Често срещам факта, че хората за много ситуации мислят, че могат сами. Помисляла ли си защо всъщност не можем сами? Има най-различни професии – лекари, готвачи, шофьори, пожарникари. Само се замисли защо ти самата имаш професия, в която искаш да популяризираш своя бизнес. Не се представяш на клиентите си като аз мога всичко сама, нали? Мисълта «мога сам» е бариера. Бариера, която не ти разрешава да постигнеш пълния капацитет на това, което всъщност умееш. Това, в което блестиш и сияеш отвътре и отвън. Решението взимаш сама. Все по-често чувам: не си харесвам дизайните, не знам как да си направя дизайна, не разбирам от размери, на файлове, не знам, не мога, не знам как. И именно това са грешките, които те спират да покажеш истинския си облик от възможности. Защото си се хванала за това, което не можеш. Предлагам ти да признаеш искрено пред себе си какво е онова, което не можеш сама в бизнеса си. А дизайнерската част понякога се решава за час-два работа на професионалист, което ти спестява месеци криене в интернет света и пропуски на продажби. Получаваш шаблони, които да прилагаш без никаква трудност. Дизайна не бива да те спира, защото функцията му е да ти помага да работиш открито и ползотворно с клиентите ти. И ти, и твоите клиенти имате нужда от това. Designify е дизайн стратег за дигитално въздействие и искам да ти кажа, че имаме нужда да те виждаме с твоята си светлина, без да е нужно да можеш всичко сама. Последвай ме, ако откри нещо ново в това видео и ти беше полезно.